Здравейте на всички, аз съм Иво, това е Роман, това е брат ми Вили, както знаете. И днес ще играем криеница в тази огромна къща. Сега ще определим с камък, ножица, хартия. Кой ще изуми? С камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия. Няма, две, три. Вили. Вили, ти си предсъкания бой. Хубаво, айде да почваме. Три, две, едно, старт. Тръгваме, хора. Ето ги тръгнаха. И почваме да се крием в ето тази къща зад нас. Вили, колко време бореше? О май гаш, той ще ни открие. Ела, ела, ако искаш тук. Сега, хора, се качваме по ето тази камерата малко. Качваме се по една рампа, която сега ще ни отведе до входната врата. Ето тук. И сега, дами и господа, влизаме в входната врата. Вече сме вътре. Къде ще се кричи, избрал ли си място? Аз се чуя, понеже... Не обръщайте внимание на бинтовата. Ето тук е моята стая. Я, можеш ли да се скриш под бюрото? Ей, там отзаде! Какво става, хора? Рома се скрива тук. Ще успееш ли? Но той може и да провери тук. Да. Интересува ме. Аз ще закрия с това. Аз ще закрия. Ще гляда зад бюрото. Аз ще закрия с кутиите. Здрасти. Дай ми сата телефона и бяга. Чакай. Сега, бързо. Покрий се с кутиите, че аз трябва да бягам. Да се крият. Момчета. Хора, тук що скрих Роман, ето тук слагаме табуретката последната. Обаче мисля, че той е почнал да търси. А казва, още не съм се скрил, така че бързо трябва да се скрия. Къде се скрия, не знам. Три, две, едно. Тръгваме. Първо ще претърся къщата отстрани, за да знам, че няма да има никой. Чайте да не си изпусна телефона. Влизаме. Чувам ги. О, не! Открихме! Не! Открихме единия. Сега къде ли ще е Роман? Роман? Къде си се набрял, бе? Креса, през който минавам, за да изляза от бюрото. Здравейте! И това бяха две точки за мене.